За днес, както ви казах, има три неща сега да отметнем до обяд. Първото нещо е, това ще се върнем на миналото срок, което говори с основните положения в слънчевата педагогика. Какво всъщност представлява за нейната структура. Днес още малко ще допълня върху това, като ще се опитам да го представя в една графична форма. Разбира се, разчитам да помагате, моля. Да, и после има тук нещо, което да ви изведем на по-местата. Но най-интересното беше от всичко това голямо разнообразие по отношение на студа. Може би да приключим това за тази тема, тъй като е много специфична и беше доста трудно. Не знае колко от вас, мнозина ли са, малцина ли са, колцина, знаят, че това е текст на една песен и могат да се намерят и да се изслушат. За да не го удължаваме да четем тук общо. Просто да изчетат самия текст, който е даден и да изслушат мелодията, за да видят как се свързва това преживяване на студа с текста, който е даден. В интернет има и двете неща. И така се казва буквално, както беше темата. Студът всичко дава. Както се вижда, от 7 имаме колко 5 постижения. Така, 5. Това е доста добре. Общо взето, докъде може да стигне човек в нещо, където се е запътил, всичко зависи от първоначалния подтик. Ако бил много силен, ще стигне много далеч, независимо от препятствия. Ако е бил по-слаб, няма да стигне до края. Това се отнася за всичко това, което се дава тук като задачи. Хората с най-силния подтик ще правят всичко това, което може да вършат вкъщи, път миналия път и всеки път го повтаряме, че всъщност голяма част от нещата, които вършите вкъщи, са по-важни дори това, което бихме си казали тук, защото оставате насаме със себе си. И всъщност истинските постижения, те са такива, както също си за житото, за което е покрито от студа и снега, когато ти е вкъщи, там на нивата или където да се намира, там където е покрито, оставено само, тогава започват да работят нещата. Сега тук това, което си го говорим, е само едно малко пожелание, разменяме си тук светли мисли, топли чувства, правим упражнения. И всичко това нещо започва да расте само тогава, когато си отидете вкъщи. Вкъщи означава вътре, в себе си. Така че може някой да бъде вкъщи и в момента. В стремежа си да дадем и вие да получите знания, ние всъщност не трябва да губим целите на семинара. Той има две основни цели, когато говорим за нас самите. Първото нещо е, че е насочен към самовъзпитанието. И следващото нещо вече, следващата цел е възпитанието вън от нас. Дали ще бъде големи, работа с група, хора възрастни или с деца. И по някакъв начин да прекарам един мост между двете работи. Между възпитанието вътре на нас самите и възпитанието, което ще вършим отвън. И в тази работа и да искаме, не можем да бързаме, тъй като и без друго вътре в нас съществува толкова много знания и в момента, и те са по такъв начин разположени, че каквото и да се каже, и една дума да кажа, тя се отразява всеки един от нас по различен начин. Един пример. Преди няколко дни имаше в училище една задача да оценим учениците по някакъв начин и тази оценка да стигне до родителите. Ние направихме това, раздавахме карти с оценки. Едно от децата беше много отсъствало. Две седмици беше вкъщи по болест. Майка му се беше занимавала с него по всички предмети. И когато получи оценката от нас, картата за оценка, тогава нейният отговор беше следния. Това, което вие сте ми дали, не се покрива с това, което аз мисля, че знае моето дете. Защото според мен то знае всичко това, което вие сте оценили с по-малко като отличен пример, да кажа. Макар че то няма да ще бъде оценка. И тогава какво се отговаря? Каква е причината нейната оценка да бъде различна от оценката на учителя? Коя е причината, когато ние се погледнем в огледалото да виждаме едно, а другите, които ни гледат нас, да виждат различно? И ако имаме всички тези предпоставки предвид, когато мислим, за това не можем да започнем от указания какво да правим в часовете,
какво да правим и със себе си, а пред него трябва да сложим този общ знаменател, за който говорим. Има някои неща, в които ние трябва да уеднакви мисленето си. Те са като едни малки аксиоми, които ние няма нужда да доказваме, а просто трябва да ги използваме. Защо? И сега един въпрос. Според вас, защо всяко научно откритие, колкото и да е голямо, се съпровожда от неприемане най-малкото в средата на науката, а после вече и от обикновените хора, понякога се съпровожда от една съпротива? Как мислите? Защо всяко едно откритие има една съпротива срещу него? На какво се дължи, когато го разглеждаме този факт от гледна точка на съзнание? Защото е много и различно от опитността, която има на тази парата. Ако мислите, че човек се съпротивлява на всичко ново, да питаме те, които от държавата алтар и получават нова кола. Нали това? Значи, ако мислим, ние не се съпротивляваме на всичко ново винаги. Неготовност, не разбираме, предразсъдъци, не се отнасяме. Предразсъдъци, неготовност и неразбиране на кое? На идеи. Ако, нали винаги така рисуват идеите, рисуват едно човече и там до него едно облаче и после като има една лампа, която свети. Обикновено, нали така рисуват идеите и по презентации, и по анимации. Дали това е близо до истината, не знае. Но да приемем, че всяка едно откритие представлява една светлина. И ако ние кажем на някой човек, направили сме някакво откритие, някой учен е направил едно откритие и казва на целия свят или на тези хора, които работят заедно с него, аз открих нещо и ако това се равнява на светлината, какво ще стане, ако един човек си отвори прозореца и така няма пердета, а други, които са дръпнали завесите, и на всички тях им казваме, слънцето изгря и светлината вече има. Как ще реагира този, който се намира в светла стая, как ще реагира този, който се намира в една стая, която е затворена в тъмнина? Единият ще бъде оптимист и ще вярва, а другият ще каже, че не е вярно това нещо. Нали е така? Значи стигаме до извода, че вътре в нас има неща, които създават една такава пропускливост на съзнанието. А тази пропускливост на съзнанието прилича все едно, че в едно стъкло има примеси и ако в това стъкло има много примеси, то няма да пропуска светлината. Или ще я пропусне такава, каквато не е. Една част от това ще вземе, а друго ще пропусне. Ако, например, сложим цветни стъкла, ние ще виждаме червено, зелено, синьо. По този начин ние си правим интерпретация на съзнанието. И затова, когато в нашето съзнание има нещо, което е вкарано като примес, тогава всички идеи в нас ще се отразят по някакъв различен начин. И тогава ще кажем колко е хубаво, че е разнообразно. Така е, много хубаво, че е разнообразно, обаче когато започнем да прилагаме нещата, тогава ние ще стигнем до различни резултати, някои от които няма да бъдат добри. Сега по закон на свободата, може би това е добре. Едни ще видят, ще се опарят, ще паднат, ще станат и ще се научат, другите само ще гледат, че някой се опаря, и пак ще се научат. Винаги има смисъл от това, което се случва. Обаче, ако се домогнем до тези положения, които могат така да разместят нашите знания вътре в ума и в съзнанието ни, че то да стане пропускливо, тогава тези принципи, за които говорим сега тук, те ще могат да проникнат също както светлината минава през един отворен, чист прозорец и тогава вече ще влезе вътре в нас и ние ще видим нещата доста различни от начина, по който ги схващаме сега. Това съгласни ли сте? Доказахме. Искам да се върна за слънчевата педагогика. Нещо ще нарисувам. Сега пак ще говорим за структурата, защото да може от различни гледни точки да се запомни. Най-малкото, пък после вече да се разбере. Обикновено всички знания, към които се стремим, те имат съставни части. Няма нищо на света, в което да не е съставно. Може ли да кажете едно нещо, което няма съставни части? Едно време ми се мисли, че това е атома, после си видял, че това не е атома, че той има ядро, че има протони, че има неутрони, че има електрони вътре, после си видял, че и в протоните има нещо и така
Може ли да кажете едно нещо на света, което не е съставно? Точка. Може би ще си прочуете. Точката е. Казваме, че е точката. Пишем сега точка. Това е едно твърдение. Точно точка ще да пишем. Благодаря много. Когато говорим сега две идеи. Едната идея е като говорим за един човек. Или човек говори за себе си, или говорим за аз. Като каже аз сега това правя, или аз правя нещо различно. Геометрически можем да го напишем това нещо с една точка. В момента, в който ние кажем за себе си аз, и ние ставаме един център. Така ли? В съзнанието, най-малкото в нашата психика, ние ставаме един център. И ставаме точка. Ако аз помисля за някой друг, тази фигура, този чертеж, в какво ще се превърне? В някаква насочена права. Ще има една права, която може да има край, може и да няма край. Зависи към къде съм се отправил мисълта. Ако помислим за цялата Вселена и за космоса, тогава това ще има друга фигура. Коя би била най-подходящата геометрична фигура? Ако помислим за Вселената. Ето, колко лесно се стига до това. И стигаме до кръг, който ми прилича в кръг. Мисля, това е точка. Но да кажем, че това е центъра на този кръг. Сега. Когато говорим за знанията и за елементите на знанието, ясно е, че ние си служим с мисленето си с думи. Тези думи, когато влязат в областта на някаква наука, тогава вече ги наричат понятия. И понеже понятията в слънчевата педагогика се образуват по някакъв начин и са дошли от някъде, много от тях представляват думи, които ние по принцип използваме. Една част от тях са такива. А друга част обаче са строго специфични. Например, кои са специфичните за слънчевата педагогика? Има неща като еволюция и инволюция, има думи като инфлукс, има думи като нюкс. Това са неща, които са извлечени от учението и нещо представляват. Нещо означават. Има и още. Когато говорим обаче за общи понятия, такива са, например, топлина, светлина, ум, мисли, чувства, изгрев. Най-различни думи, които ние по принцип използваме и както виждате, ако ви тръгнем да ги разсъждаваме като една тема, те ще се отразят в съзнанието ни по различен начин. Откъде ние можем да обогатим, да излеем това, което до сега сме мислили, това е единият начин, и да го напълним с това, което се разбира тук под слънчева педагогика. Това е единият начин. И другият начин да можем да ги разширим всички тези разбирания. И тогава стигаме до въпроса до това, къде са изворите, откъде ни е черпим за слънчевата педагогика. Малко обем от информация, от която вие може да почерпите, са списъка с препоръчителна литература. Не знам дали сме го изпращали на всички. Това са онези малко книги, които ние изпратихме, които са препоръчителни, по-скоро задължителни, за да ги прочете някой човек. Всички онези 11-12, мисля, че бяха долу горе толкова, които пуснахме и понеже те са в различни направления, от приказки до извадки от това, което учителя Петър Дънов е говорил, до музиката, която също трябва да се знаят най-малко 15-20 от песните, които тук използваме, и сме взели от всички тези 150 музикални приблизителни произведения. Всички тези неща са, пак казвам, препоръчителни, за да може така да се нагласи нашето съзнание, че тези сили, като започнат вече да работят вътре в нас, тогава, когато вие отидете и препоръчате някой метод на някого, той вече ще работи и ще действа. Иначе в противен случай няма да има този резултат. И самите ние ще изпаднем в съмнение, защото ще кажем, ние тук си говорим от работа на семинарите, чета нещо друго, отивам да го кажа на някой човек, то нищо не се случва. Например, и решим да използваме цветовете и в цветовете, когато сме болни, решим да използваме оранжевия цвят или го препоръчаме на някой човек и той не оздраве, откъде ще се върне това съмнение? Сянката на нея случилото си ще падне върху нас и ние ще стоим на сянка и тогава ще разсъздаваме за студа всичко да. Един начин да нарисуваме слънчевата педагогика е следния. Понеже наближава 22 март и започваме да играем панивритмия, ще представя как изглежда отгоре един от елементите на панивритмията, това е нейната втора част, слънчеви лъчи. Това е структурата на слънчевата педагогика.
Има един център. И има радиално разположени лъчи, които са 12. Аз няма да ги понесам толкова. Радиално разположени лъчи, които са 12 на броя. Така се играе тази част от панегритмията, която е втората част. Център, лъчи и един външен кръг. Вътре в центъра се намират трите принципа. Тези три принципа са любов, мъдрост и истина. Те в случая се представляват от музикантите. След това има 12 лъча. Ще ви раздадем после, след като мине тази почивка. Листенца с тези 12 лъча, как се казва, как се наричат. Може да ми ги пишете, това няма да ги диктувам. Те съставят тази философска и теоретична част, за която ние дори да искаме не можем да говорим толкова много, че да стане разбрано достатъчно ясно. И затова те по-скоро ние си ги наричаме като едни направления, като едни понятия, което вие трябва да разширявате. Науката, когато потърсите нещо, да кажем, тя наука изучава понятията, те се изучават във всяка една наука, обаче ако напишете нещо в книга, там ще излезе за науката, логика, за това, че понятията имат обем, съдържание, как се свързват, каква е връзката, пород, по какво се различават. И когато изучаваме въобще науката за понятията, това е много интересно, но тук в случая за слънчевата педагогика тези понятия, които се дават, в никакъв случай не могат да бъдат дадени като определени. И в миналите семинари ние бяхме направили така. Бяхме направили първо като речник на понятията. И във всяка дума, за която сега тук споменаваме, лъчи, принципи, методи, имаше по 4-5 извадени цитати, или те са обобщени, както вие тук бяхте направили резюме, на неща, които ние сме намирали в беседите и в лекциите, и са сложени така също като точки, резюмирани. И затова те по-скоро бяха да насочат мисълта, нашата и вашата, към това да го разбираме това понятие по една малко по-различен начин, с което все едно тези понятия, освен че имат измерение, имат форма, защото всяка една мисъл, нали така трябва да разсъждаваме, че всяка една мисъл има форма. Както казахте сега преди малко, като мислихме за аз и сложиме точка, значи тази форма вътре в съзнанието има точка, тази мисъл има формата на точка. Ако помислим за Вселената, тази мисъл има кръгла форма. И така всяка една мисъл има форма вътре в съзнанието, че освен форма има си и цвят, че освен цвят си има и движение, има си и направление. И всички тези неща трябва да ги знаем, защото когато видим, че един човек постъпва по някакъв начин, трябва първо да се замислим и да кажем, а, направлението на неговите мисли е еди какво си. Защото мислите вътре в човека стоят, това сега е малко по-теория, вътре мислите стоят върху една плоскост. И ако тази плоскост се наклони, и тогава мислите тръгват по надолу. И то затова, за да можеш да поправиш едно поведение, не можеш да буташ мислите, ако буташ мислите нагоре, ще бъдеш като Сизиф. Тъкмо ги избутиш и те пак ще тръгнат надолу. По-скоро трябва да се наклони самата плоскост. И за да се наклони тази плоскост на мислите вътре, дори да бъде дете, ти трябва да сложиш нещо на обратната страна, там където си е наклонило. Вчера едно дете беше направило една грешка в училище, която вече я прави 4 или 5 пъти. И тогава, какъв е начинът? Първото нещо е, за да сложиш нещо някъде, трябва да бъде чисто. Тогава препоръчахме един от методите в слънчевата педагогика да си измие 10 пъти ръцете с топла вода и с сапун. Изми си ръцете с топла вода и с сапун. И след това излязохме вън да направим едно физическо упражнение, което отговаряше на неговата постъпка. Най-лесното нещо е, като видим нещо, което заслужава нашата реакция и я предизвиква, каква да бъде тази реакция, ако ние сме учители. Ако едно дете е направило погрешка, кое е първото нещо, което трябва да направим? Според вас. Погрешка. Много лоша погрешка. Кое е първото нещо, което ние можем трябва да направим? Да му покажем кое е правилното. Друго? Да му помогнем да разбере грешката. Да му помогнем да разбере грешката. Друго? Да разбере потребността му. И потребностите му. Добре, аз ще кажа едно мнение. Според мен, първото нещо, което трябва да направим е да изпитаме едно страдание. Нас трябва да ни стане толкова мъчно от това, което виждаме,
че да ни боли. Това е когато видим погрешката на всеки един. Иначе има една рикошет на всичко това, което виждаме като едни факти. Видим, че някой е престъпник. Нали, едно време говорихме за новините. Помните ли, когато говорихме? Затова казахме, къде слагаме престъпниците? Имат ли място някои от тези пет места, където трябва да ги сложим? Те хора на любовта ли са, на мъдростта ли са, на истината или на правдата или на доброто? Какви са престъпниците? Сега аз още давах един друг, който го блъснали на пътя, той излязъл и набил шофьора, който го блъсна. Това каква постъпка е? На коя тези пет добродетели? Това може ли да го наречем, че е любов? Можем ли да го наречем, че е видоизменена правда? Или че е видоизменено добро? Как бихте го нарекли това? Какво е? От негова гледна точка е правда. Правда, нали? Раздаване на правосъдие. Нали така го наричат? И мръчно право, улично правосъдие. Измислили се хора на най-различни думи? Нали така? Измислили се си от това хора? Да се върне на погрешката на детето. Иначе, ако само рикошетето, както виждате, веднага го отправяме към него, да видим потребностите, да му кажем кое е правото, да го възпитаме, нещо да му сторим. Първото нещо е да изпитаме едно страдание. Защо? Защото по този начин ние трябва да вземем неговата грешка. Половината от най-малко от това, което ние сме видели, ако изпитаме болка и страдание, това означава, че тогава вече можем да работим с това дете или с този човек. Само тогава, когато сме възприели част от неговата грешка. Иначе няма място. Той е сгрешил, т.е. той е пълен с нещо. Той не е празен. Грешките ни изпразват хората, те ги напълват. Принципите са в средата. Трите принципа. Това са 12-те лъча, които са дух, душа, тяло. Това са предмети, с едно както в биологията има ботаника, зоология, микробиология, цитология, хистология. Нали? Всички тези неща съществуват вътре в биологията. Но общо казвам и биология. Нали? Общо слънчевата да говорите. Добре, окей. Обаче имаме си три принципа. Имаме 12 лъча. Аре, ето това ще ви разведем. И най-накрая стигаме до периферията. Това е също като този лъч, който се проектира, за който говорите. От центъра се проектира навън, стига до периферията и стига до това, което вече започва да се движи и да вкарва всичко в движение. Защото ако нещата остават статични, т.е. ние няма да мръднем въобще своето разбиране и своето развитие. А това в края, което всичко започва да задвижва, това са вече методите. И методите, както казахме, че всичко е съставно, те наистина са вече различни. В края са методите. И методите са работа с въздуха, работа с светлината, с цветовете, с храната, с водата, с земята, с минералите, двигателно упражнение, пренебрежение. Много, много, много и подредени по своя си вид. Сега така ясно ли е? Има ли въпроси за това? Няма. Може би да изредим кои са 12-те неща, може би... Ето ги. Направо ще ви ги раздадем. Да. Кучетката обедна. В кучетката, нали, ще ги раздадем тогава. И сега има три неща. Принципите, лъчите и методите. Принципите и лъчите са различни и методите съвсем различни. Много по-конкретни, много по-детайлни, обстоятелствени. Те са за определена случка, не са панацея. Всеки един от методите не може да се предложи с един ключ да отворим всички врати. Това е невъзможно. По-скоро дори до толкова трябва да познаваме тази методология, че да можем да превъртаме това е като една комбинация, следно като някакъв шифър, защото човек не е толкова прост. Нали? Вече освен, че имаме обикновени брави, имаме секретни брави, че имаме и с шифър, с кодове, с числа. Доста символично, когато работи човек с числа, когато има такъв сейф. За да си отключи, понеже всяка една възпитателна ситуация за нас или за хората, за детето, представлява един сейф, който трябва да отвориш. Трябва просто да налучкаш
числа ти трябва да ги пробваш. Пробваш едно, не става второ, трето, по някой път правиш комбинирани работи, както примерно лекарите изписват диета, лекарство и разходки на чист въздух. Няколко неща в едно. И в педагогиката е така, нали? Ще работиш с цветовете, може да имаш препоръка за храненето, за дрехите, за поведението, но най-често започваме със своите мисли. Както виждате, най-трудно е да приемем нещата първо в себе си и след това да ги изкараме навън. Ние много често рикошираме. Три правила за трите неща. За принципите, за плачите и за методите. За принципите трябва да ги приемаме, плачите трябва да ги разбираме и методите трябва да ги прилагаме. Чисто и просто. Принципите трябва да ги приемем. Там няма разсъждение, няма обяснение, нищо. Няма едно на ум, имам си едно на ум, две на ум, имам лични съображения. Няма такова нещо, въобще не съществува. Или. Това е едно като ключа на осветлението. Има ли средно положение? Няма. Или циклото и изгасено. И то човек може да бъде искрен със себе си. Нали? Въпросът е, че няма средно положение. С принципи. Или. Приемам ги? Добре. Окей. Значи ги приемам. Не ги приемам? Добре. Това е. Там е да, да и не, не. И затова принципите се приемат, и след това лъчите се разбират, а пък методите се прилагат. Това са три ключови понятия, нали? Принципи, лъчи и методи са три ключови понятия от слънчевата педагогика. Структурата е такава, каквато нарисувахме с център, лъчи и периферия. И в зависимост от това на къде се насочени самата наша дейност, на къде е насочена, ако искаме да работим в ума, тогава вече тя света ще обясни как се казва и така нататък, ще ги обяснява, няма да говоря за това въобще. Сега за нас ще е важно най-едно нещо. Тези понятия, за които говорихме, че трябва да растат и да се развиват в нас, ние често трябва да се връщаме в ежедневието, да мислим за тях. Ако не мислим за тях, те все ночи носиш в джоба си семки, обаче не ги сееш. Носиш ги, но нищо не им даваш. Но ако аз мисля за тези принципи, от време на време се сещам и си казвам, дори само да си казвам думите, трите думи са като три семки, те са достатъчно и само да си помислим за тях няколко секунди на ден. Да си помислим за любовта, за мъдростта и за истината. Без да разсъждаваме. За тях няма какво да разсъждаваме. Защото те, за да можем да разсъждаваме за тях, трябва да ги видим по някакъв начин тяхното проявление. Ние не можем да разсъждаваме за една семка, за дървото, защото то е вътре в него. Няма как да си го представим. Ако ние не сме виждали дърво, никога не може да си представите какво има в семката. И ако ние не сме виждали резултатите на любовта, мъдростта и истината, никога няма да си ги представим. Ще стане една гротескна картина на нашето въображение. Достатъчно само да вярваме и да знаем, че нещо от тях излиза, проектира се в нашето съзнание. Такава е структурата и на нашето съзнание. Структурата на човешко съзнание е точно такава от една гледна точка. Когато е подредено, има си център, има си направление, има си и периферия. И в тази периферия се включват и мислите, и чувствата, и постъпките, и всичко друго. И сега най-трудното, което е всъщност, е, че този език, за който говорим, изведнъж някои понятия се превръщат в символи. Те са символи. И знаете, че така се явяват и в сънищата. Ние много лесно сме ги разграничили нещата. В сънищата има един символ, когато се събудим, ние го наричаме, сънуваме нещо, наричаме го с различни имена и започваме да си превеждаме какво всъщност означава това. А всъщност, ако погледнем на това, което ни заобикаля пак като един сън, тогава това, което виждаме около нас, може да започнем да тълкуваме и него. Това е една посока. Отвътре навън, от съня вътре в мен, навън да го изкарам в съзнанието и да мисля за него. И обратното нещо. Това, което отвън го разбирам, като го вкарам вътре, какво се е получило? Един пример сега ще кажа, защото с примерите става ясно. Да кажем, това е едно ориентиране във вътрешното пространство. Ние отвън сме ориентирани. Казваме, слънцето най-високо на юг, изгрява от изток, после залязва на запад
Къде са тези посоки вътре в съзнанието? Как да се ориентираме ние вътре? Това е част от това как се прехвърля. Има една граница. Граница. Една граница, която трябва да премине тази дума. И сега с пръстич казвам думата изток. И аз вече ви казах, изток е място, където слънцето изгрява. Запад е където слънцето залязва, а юг е място, където е най-високо, да кажем, слънцето. Север е където се обърнем най-студено и така, така, така. Всички тези неща ние можем да ги знаем от географията, от живота въобще. Може да си ги определим. Какво става обаче, когато пренесем тази дума вътре? Това сега ви го казвам, за да видите как работим с понятията. Ако понятията не се пренесат отвътре, те няма да оживеят вътре в нас. И ако не са живи вътре в нас, всичко ще остане тук отвън, няма да се задвижи, така както ние бихме желали. И сега, от гледна точка пък вече на слънчевата педагогика, Запад, това не е от нас измислено, говоря за философията на учението пак, Запад представлява мястото, където се получава знание. Когато ние мислим за знанието вътре в съзнанието си, сега да кажем нещо, работя, мисля, мислята ми е отправена към знанието, към светлината, към това колко съм научил или че някакъв изпит, който ме очаква, или че трябва да получа някаква информация. Тогава все едно вътре в съзнанието си съм се обърнал на запад. Когато помисля, че някой някъде е направил нещо добро, където и да го видя това добро, тогава все едно съм се обърнал на юг. Когато се възмущавам от някой, че е лъжец, или пък, че някой е направил една истинно любива постъпка, тогава се едно, че не се обърна на север. И когато помисля за нещо възвишено и хубаво и благородно, когато помисля да кажем за Бога, тогава се едно, че съм се обърнал на изток. Това са едни посоки, вътре в съзнанието посоки. По същия начин можем да пренесем много понятия вътре. Отвън да ги вкараме вътре и да ги потърсим, да ги направим като една аналогия. Това игра ли? Как ви се струва? Възпостижимо ли е това? До някъде е постижимо. Да, до някъде е постижимо. До някъде е постижимо, да. До някъде е постижимо. А трябва ли да приемаме тези като, в смисъл, очевидно са противоположни посоки, в такъв случай трябва ли да кажем, че знанието е по някакъв начин противоположно на възвишената мисъл? Сега ще ти кажа. Вътре в съзнанието, освен в тези четири посоки, които са разположени хоризонтално и са сложени на едно измерение, нали, каквото аз на двете измерения, когато помислям за Бога, едновременно това представлява перпендикуляр в съзнанието. Перпендикуляр. Нали, насочен нагоре. Значи едновременно изток, напред, нагоре и надясно означават едни и същи неща. Затова, видите, когато пък ги вкараме нещата вътре, от една страна, когато започнем да размишляваме, може да ги попадне на противоречие. Например, друго нещо, което да пренесем вътре в съзнанието. Виждаме, че две деца се карат. Първо, то нещо, което трябва да си помислим, когато видим, че две деца се карат, оставете това сега за страданието. Какво е? Как можем да разсъждаваме? Това е работа на числото 2. Значи числото 2 може да скара хората. Обаче, кои са пък числата, които могат да ги примирят? Това означава, че ние като влизаме вътре да търсим на философията и в очите, трябва да имаме знание за числото какво означава. Защото ако има едно число, което може да скара хората, трябва да има число, което може да ги издобри. И ако аз знам действието на това число и съм го опитал, тогава, когато две деца се скарат, аз мога да мисля за това число или да направя нещо с това число, с което да помогна те да се издобрят. Или да направя друг експеримент. Например, ако две деца много пък се разбират, и ако трябва това да го начертая като една геометрическа
фигура да се дам форма, тогава ще начертая две успоредни линии. Нали така? Те имат общо направление. Линиите на влакът не се карат никога. Нали? Но на кръстовищата става. Тази случка, за която говорихме, е станала на кръстовище. Това, което говорихме за шофьора, е станало на кръстовище. Излизат, карат се. Защо? Защото там има линия на противоречие. Там е кръстовище. Под 90 градуса. Значи 90 градуса и те могат да скарат хората. И ако започна да ги чертаем тези неща, от друга страна децата представляват две линии. Може да начертаем и ако аз искам, ще се отделя някъде настрани, ще начертая две линии, които представляват децата, които са се скарали. След това ще направя втора фигура. Този ъгъл, аз мога сега да не го чертая тук, но представете си, че рисувам две прави, които са пресечени под някакъв ъгъл. Това е един конфликт. И аз ще мисля за това нещо, ще се отделя встрани, казвам в една стая, ще седна на един бял лист и ще начертая обратно. Този ъгъл ще го отворя или ще му дам толкова градуса с транспортир и ще си мисля едната линия еди кой си, другата линия еди кой си. Сега тези 90 градуса аз ще ги намаля примерно на 60 градуса или ще направя успоредни линии и ще видя какво ще стане. Но няма да казвам на никого. И ако това нещо го направя, ако тези деца, да кажем, спорят, те могат да се сдобрят. Нали така? Освен това, кои деца се карат по-лесно? Които са двама или които са три? Те, които са две, се карат много по-лесно. Три деца, всички да се карат едно с други, това е почти невъзможно. Не съм виждал още това нещо. Обикновено двете ще бъдат срещу едното или едното срещу двете и така. Никога не могат да бъдат едно срещу друго. Знаете ли, че числото 3 не е същото като числото 2. Тоест, числото 3 е това, което може да добавим. Да. И затова, ако има две деца, които се карат, може да добавим трето и да намерим някаква задача. То се отнася и за големите хора. То е действие на числата. За всички числа права си, да. Така, права си, че просто трябва да знаем значението на всички числа. Три. Ами четири, да кажем, за справедливост, пет, за да може да мисли и така, шест, за да може да обича. Това са, сега ако пишем всички по една дума, ще стане както преди малко за посоките, нали? Дали мислата за Бога, която мислим е противопоречи на едикое си. Ако кажем, че четири е само справедливост, ще бъде вярно само до някъде. Но е, може да се използва. Например, в едното указание, тези, които са го срещали, пише, на децата ще давате определено число орехи или нещо друго, което могат да хапнат, за да може да им реагира това число. Нали, когато дадеш един орех, означава 1, 2, 3, 4, 5, 6 и описано колко да бъде така тази работа на числата. Сега ще кажа. Има два начина. Или на готово да го направите, или вие да си го търсите. Ние си го търсим. Ако искате вие да си го търсите, веднъж вече ви подсказах. Нали път ви го казах. Трябва това техническо обяснение, но много бавно после. Има една програма за търсене, но не на нас, която е в интернет. Просто вие, този, който иска да прави самостоятелно търсене, трябва да си изтегли всички беседи на своя компютър, да си изтегля една програма за търсене, има две много хубави, най-малко световно разпространение, да си използва едната от тях и като напише една ключова дума, да кажем едно, тогава тази програма ще му изкара вътре много неща от беседите за числото едно. Ако искате да го направите на готово, тогава трябва да си потърсите, имаш една книжка преди време, мисля, че някъде в интернет пространството дори има. Някой е направил този опит преди още да бъде технически възможно това, за което говоря сега. Защото той е чел и ги е изкарвал. Доста по-трудоемко. И не едно време така работихме. След това се промениха нещата. И тази книжка се казва Учителя за буквите и за числата. Защото за буквите път е друго нещо. Това е същата работа като за числата. И за фигурите, и за формите. Много голямо пространство, в което човек като влезе, няма да се загуби, но трябва да се ориентира. Тогава би могло, ако например в един дом има конфликт, една причина да бъде, защото улицата е
с номер 2. Мисъл да е с номер 2. Това е възможно. Да. Тогава ще се умее в някакъв начин да се разрешава. Но виж, но в една ситуация, в един дом, в един човек винаги работят много фактори. Например, все едно да кажем, че сега е колко си часа, сега работи енергията, да кажем, като погледна телефона, сега може да разберем коя енергия на коя планета работи в момента. Можем да кажем, че деня е събота, че това е Сатурн, че цветът е Виолетто. Може да кажем, че днес коя дата е 19 е едно от най-хубавите числа на света. Това, че добра енергия, това, че Сатурн не е чак толкова хубаво, това, че в момента часа е, да кажем, на еди коя си планета, и то може да не е добре. Обаче, като направим един сбор за днешната дата въобще, кое число допълнително влияе, също може да намерим. Ако направим хороскоп на днешния ден, ще видим какви са аспектите, още допълнително. Да, трябва да направим резюме на всички тези фактори и като започна да ги четем тези неща и ще кажем, че накрая не мога повече. Не знам как да живея от тук на тази. Слава Богу, че не знам. Слава Богу, че нищо не знам. За цялата работа излиза, слава Богу, че нищо не знам. Останаха още малко неща да кажа. Освен, че трябва да обобщим всичко това, което си говорихме, то беше за структурата на станчената педагогика, за понятията, че има и специфични, но има и общи понятия, като общи понятия представляват обикновени думи, които ние използваме в ежедневния език, но пренасяйки ги вътре в себе си, те нещо друго означават. Може да си позволим дори да направим един малък опит за някои от нещата, които вие, както виждам, се досещате доста бързо. И още няколко подробности. Има една малка задача, да кажем. Аз сега ще ви продиктувам 6 думи от биологията. Бих ви помолил да ги разделите на 2 групи по 3. Например, това са думите плод, плод, стъбло, корен, цвят, лист, семе. Може ли да ги разделите на 2 групи по 3? По признаци, които вие сами си определите. Готов? Не ли лесна задача? Може ли някой да каже? Мисля? Да, заповядайте. Да, ти ги разделил на цвят, плод, семе, корен, стъбло, лист. Добре. Някой да мисли различно? Да? Семе, корен, стъбло и лист, цвят, плод. Добре. Благодаря. Друг? А това беше вашето слушателство? Значи имаме само свет. Не, не, не. Не, тя ми каза също, различно беше малко. Може ли още ли да го кажете? Семе, корен, стебло. Това е едната група. Другата е лист, цвят, плод. Добре. Една чулата е семе, стебло, корен, така да може. Макар че задачата е другата. Да. Иначе групите са също. Добре, а каква беше логиката, Митко? Стъблото, а корените стъблото и листото са структурата, цвета, плода и семето. А вашето? Моето малко обратно. Логика на растеж. Семето и сумонихме корен и стъбло нагоре, това е едната група, оттам излизат листата, цвета и плода. Да, да. Логика на растеж. Да, защото е растеж група, да. Структурата, ако е както прилични плода, да, ще ни работи. Да. Ако ги нарисувам в един кръг, тогава много трудно бихме определили кое е началото, нали? Да. Кое е край. Както, например, има цветя, които могат да се размножават с част от листата, нали? Примерно като е начин за размножаване на бегоните, като ги нарязваш и листата.
пясък и така, после от него излиза за ново растение. Трудно. Добре, ето значи две неща верни, едновременно. Според мен едното е разрез на момента, да, на състоянието, другото е в процес. Да. Да, първо. Да. Добре. Ако ги разделим на корен, стъбло и лист и на цвят, плод и семе, както казахме, логиката е една, нали? Ако започнем от семето и след това вървим към растежа, тогава вече следваме друга логика. Процес. Да, процес. И като говорите за как беше причина и последствия, нали така? В този случай, това, което искахме да допълним, то пак е, вие просто го оцелихте, че понятията в случая са причини или последствия. Понятията дават нашето разбиране като цяло. Нашето разбиране, ако направиш на части, ще стигне до понятия. Ако направим понятията на части, не знам докъде ще отидем, нали? Но ще ги разглобим и тях и ще стигнем до някъде. Това всичко, което говорим, прилича на ядене. За принципите, за лъчите, за методите, всичко прилича на яденето. Ако ние не приемем храната, ние не работим с принципите. Ако ние сдъвчим, не работим с лъчите. И ако след това силата от храната ние използваме за нещо, ние не работим с методите. Ако всичко едно от тези неща е нарушено, тогава цялата анатомия и физиология на слънчевата педагогика, тя не може да работи. Нали е така? Ако не приемем принципите, няма какво да дъвчим, няма какво да разберем. Няма как да разберем тогава лъчите. И ако не ги сдъвчим тези лъчи и да ги разберем, ние няма как да пък да отидем до методите. Така е свързано всичко, също чисто просто като яденето. И в този случай, от тази гледна точка, тогава понятията пък представляват причините. Те са в главите ни. И причините винаги са в главата. А последствията са в тялото. Причините са, ако не говоря, че главата, нали, човек сега като глава без муха. Не е така. Искам да кажа, че мислите са причините, а последствията са в тялото. Ако приемаме, че главата е мисълта, причините са в мислите. След това има едно нещо от слънчевата педагогика, че причините, принципите, т.е. ако излязат от главата и те се превръщат в закони. Всеки един принцип, като тръгне да се прилага, в принципите няма изключения, но като слезем надолу, вече започват някакви изключения. И винаги си казваме, тук е компромис с едно, компромис с второ, с трето, тогава вече това не е принцип. Има нещо друго. Другото, обикновено те там 240 човека, които като направят един закон, с него има много изключения. Нали, в Народно събрание. Много изключения има. Тогава вече е закон. Щом има изключение, значи има, е, значи е закон. И после има още по-малки подразделения. Например, това за числото, което питахте, за числото 4, какво е? Там може да има някакво изключение, което ние трябва да го намерим. Тогава това не е принцип да действа по един и същи начин винаги. Най-лесно се работи и най-трудно обаче, от друга страна, с принципите. Ако можем да се свържим с тях, тогава във всичко, което вършим, няма да има обратен резултат. Всичко ще завърша с успех. Но понеже ние някъде пропускаме и ние самите правим изключение, затова и резултатите са различни. Значи това е да се запомни, че понятията, които стоят в нашите глави, в нашите мисли, са причини, а последствията се явяват в нашия живот. И ние ако искаме да променим последствията, които се явяват житейските факти и събития, знаете, това е общо разпространено получение. Вече трябва да си сменим понятията, т.е. разбирането за нещо трябва да го сменим. И обаче, докъде да го докараме, да мислим как? Както кого? Както будизма, както християнство, както мисулманството? Как да мислим? Понеже това са интерпретации на живата природа. Всяка една наука е религия и наука, нали? Всичко това е интерпретация на живата природа. Откъде можем да знаем как мисли живата природа обаче? От себе си. Ние сме живата природа. Ходеща. И за това говорихме, че вътре в човека има всички царства. Костите, минералите, мускулите, животните, тъканите, растенията, движението на соковите, пак растенията, нервната система, човека. Всичко това събрано и затворено в една опаковка. Преднага той като каза, за слънчевата педагогика трябва технически средства. Да, трябва едно основно техническо средство на два крака. Човека. Трябва техническо средство, това е човека. Извън него всичко друго е допълнение. Това беше за причините и последствията. И другото, което вече накрая финала, то е това пренасене на понятие вътре в разбирането ни, какво е съответствието, този символизъм, който съществува. Например, ако пренесете понятието вода във вътрешен смисъл, коя е думата? Коя е понятието, което ще се появи вътре в нас? Като разбиране, кое трябва да остане, когато говорим за вода.
веднага трябва да направим аналогия, а като автоматизъм трябва да стане. Защото ще ни помогне. Няма време дори да се замислим много. Те отговарят на чувствата. Когато говорим за въздух, да, ма има и още връзки, които може да направим. Освен че водата е символ на чувствата, може да свържим с нещо още работи. Но най-първите връзки, които са най-леките, най-елементарните, можем да ги правим така, че въздуха това са мислите. Има и такива други неща. И финала наистина е, че между понятията съществува връзка. Понеже понятията представляват знание, знанието се натрупва в мозъка, в мозъка всички тези нервни клетки, дендрит, аксони, неврони, всичко това нещо е свързано вътре помежду си и те се свързват постепенно с времето, понеже казахме, че тези понятия растат, те пускат разклонения. Също както нервните клетки се разклоняват. Десетки къси и дълги разклонения пускат тези понятия. Само тогава, пак казвам, когато ги подхранваме. Трябва да четем, трябва да мислим за тях. И когато мислим, тогава те вече наистина се събуждат, започват да растат. И като растат, те ще се свържат помежду си. Защото има свързаност между всички понятия. Свързаност. Например, когато чертахме схемата за четирите съзнания, тези четири съзнания ги свързахме с няколко неща, постепенно. Беше и с четирите математически действия, помните, нали? Да. Можем да ги свържем с четирите сезона, с четирите темперамента. С много неща можем да ги свържем така. Има свързаност, която не е измислена, тя съществува. Защото, както преди малко попитахте за различните неща, които действат в деня, в часа, в ежедневието, по същия начин и в съзнанието. Ако аз опитам с метода на четирите действия и не постигна резултат, ще започна да работя с геометрията. Ако с геометрията не успея, ще работя с цветовете. Ако с цветовете не успея, ще ги накарам децата да дишаме. Ако с дишането не става, ще правим гимнастика. Ако с гимнастиката не става, ще опитам нещо друго. Разбирате ли? Скачаме, докато намерим или се местим съзнанието, докато намерим нещо подходящо. Това е част от работата с понятията. Някакви въпроси преди да се изправи Славко Медия? Всичко това ли го има в бастерите на учителя? Това няма никакво значение сега. Има го, да. На този въпрос беше отговорено в предишните, но просто не исках на глава. Вода отговаря за чувства, въздух, за мисли, храната. Аз се свързвам лично с волята. Да. На какво отговаряше светлината? Ти как мислиш? И аз отново е скучно с мисленето. Да. А топлината? Добре, нещо друго като въпрос. Добре, благодаря за вниманието. Благодаря. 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 Благодаря.